Здравейте, приятели! Добре дошли в поредния дигитален урок за моя YouTube канал. Днес направо скачаме в една тема, която буквално оформя света, в който живеем всеки ден – глобалните регионални конфликти. Може би се питате, защо изобщо тази информация е толкова полезна за всички нас? Ами защото точно това знание е ключа. То е ключа към разбирането на световната икономика, на бежанските кризи, за които непрекъснато слушаме, и изобщо на целия този поток от новини, който ни залива. Когато схванем истинските корени на тези събития, ние вече не сме просто пасивни зрители, а информирани хора, които виждат голямата картина. Ето и какво ще разгледаме съвсем набързо днес. Първо, ще изясним същността на конфликтите. Второ, ще ви дам 3 безценни стъпки за анализ. След това тръгваме на бърза глобална обиколка. Трето, Европа. Четвърто, Азия. Пето, Африка и Америка. И накрая, шесто, защо всъщност всичко това има значение. И така, нека започнем с първата част – същността на регионалните конфликти. Какво всъщност представляват те? Преди изобщо да започнем да чертаем граници по картата, трябва да сме наясно с едно нещо. Регионалните конфликти се определят като спорове в рамките на конкретен географски регион. И тук идва интересното. На пръв поглед по новините те винаги изглеждат като сблъсъци на етническа или религиозна основа, нали? Но ако се загледаме по-дълбоко, както показват източниците ни, коренът почти винаги е икономически. Говорим за чиста борба за територии, за достъп до природни богатства и човешки ресурси. Това е абсолютният фундамент в геополитиката. Тук е момента да въведем един ключов термин, който ще чуваме доста днес – сепаратизъм. Звучи сложно, но думата просто идва от латинското separatio, което буквално означава разделям. В съвременния свят това описва желанието на дадена група хора да отцепи конкретна територия от една държава, за да създаде своя собствена или да се слее с друга. И повярвайте ми, това е един от най-големите двигатели на напрежение в световен мащаб. Преминаваме към втората част. Как да филтрираме шума и да анализираме новините сами. За да четем между редовете, извеждаме 3 много важни стъпки, които всеки може да приложи. Стъпка номер 1 – установяване на причините. Винаги, ама винаги, търсете икономическите интереси или старите исторически травми под повърхността. Стъпка 2 – определяне на вида. За какво точно си говорим тук? Гражданска война, битка за ресурси или класически сепаратизъм? И стъпка 3 – оценка на влиянието. Как този привидно локален проблем ще удри световната търговия, ще предизвика ли миграция, ще застраши ли сигурността? С тези 3 стъпки мъглата просто се вдига. Трета част. Време е да приложим тази рамка на практика, започвайки от горещите точки в Европа. Въоръжени с новия ни метод за анализ, стартираме от Западна Европа. Тук новината е по-скоро добра. Конфликтите рядко имат потенциала да ескалират в открити войни. Основният играч тук е именно сепаратизма. Виждаме много силни движения в Шотландия, в страната на баските, в Каталуния, да не забравяме и спецификата на остров Корсика във Франция. Хубавото е, че държавите опитват всичко възможно да решат тези казуси чрез политика и демокрация, далеч от оръжията. Но ако се преместим малко по-на изток, към Балканите, историческия багаж става доста по-тежък. Всички знаем за разпадането на Югославия и кръвопролитията, които последваха. Ситуацията с Косово и Сърбия все още остава сериозно огнище на напрежение. А малко по-на юг продължаваме да наблюдаваме геополитическото премерване на сили между Гърция и Турция, главно за акваторията на Егейско море и, разбира се, разделения остров Кипър. Продължавайки през Европа, стигаме до един от най-мащабните съвременни конфликти – този между Украйна и Русия, който исторически започна с фокус върху полуостров Крим. Ако се придържаме строго и напълно безпристрастно към историческите факти от нашите източници, през 2014 година, след проведен референдум, Русия взема решение за присъединяване на Крим. Като директен отговор на това действие, Общото събрание на ООН приема резолюция 68-262. Тази резолюция, подкрепана от точно 100 държави, категорично защитава териториалната цялост на Украйна и отказва да признае руското анексиране. Просто сурови факти, които показват мащаба на геополитическото противопоставяне. Преминаваме към четвъртата ни спирка – необятната мрежа от конфликти в Азия.
Като насочим поглед към Азия и Близкия изток, виждаме може би най-високата концентрация на нерешени спорове в света. Това е една наистина сложна мрежа. Имаме постоянните усилия палестинската автономия да стане независима държава, имаме опустошителната гражданска война в Сирия, която избухна през 2011 година покрай арабската пролет и предизвика невиждана бежанска криза. После Афганистан, десетилетия на колониални войни, съветска окупация и управление на талибаните. И накрая, но не на последно място, спорът за Кашмир, който директно изправя една срещу друга две ядрени сили – Индия и Пакистан. Част 5. Нека се пренесем в Африка и Америка, където колониалното наследство все още диктува правилата. В субсахарска Африка миналото хвърля огромна сянка. Ако приложим тук нашите 3 стъпки за анализ, картината става кристално ясна. Двигателите са два. От едната страна са геополитическите грешки. Европейските сили просто са начертали едни произволни граници с линия и молив, без изобщо да се съобразят с местните народи и култури. От другата страна стои икономиката, жестоката битка за безкрайните природни ресурси на континента, често подклаждана от външни интереси. Ето ви два много конкретни примера от източниците ни. В Ангола виждаме силен сепаратизъм в провинция Кабинда. Причината – географията играе роля, но истинската причина са гигантските залежи на нефт. От другата страна на континента е Сомалия, изключително важна стратегическа точка на Африканския рог, която след гражданската война от 1992 година е буквално разпокъсана на отделни области, много от които изобщо не се подчиняват на централната власт. В Северна и Южна Америка контрастът е поразителен. На север нещата се решават демократично, например в Канада, статусът на френскоезичния Квебек се решава с мирни референдуми. На юг обаче, в Латинска Америка, историята е доста по-бурна. Мексико губи огромна част от територията си в полза на САЩ, а по-късно виждаме и войната между Аржентина и Великобритания за Фолклендските острови. В наши дни пък регионът е разтърсван от много дълбоки вътрешно-политически кризи, като тази, която продължава да мъчи Венесуела. И така стигаме до 6-та и последна част. Защо всъщност трябва да ни пука за всичко това? След тази бърза обиколка на земното кълбо, искам да ви оставя с един провокативен въпрос. Ще се променят ли държавните граници в бъдеще? Както сами успяхме да видим чрез нашите 3 стъпки за анализ, светът никога не спира. Геополитическата карта не е просто хартия. Тя е жив, дишещ организъм, който се движи от битката за ресурси, от историята и икономиката. Разбирането на тези неща ви дава суперсилата да четете между редовете и наистина да разбирате на къде отива светът. Ако видеоклипът ви е харесал, абонирайте се за каналът ми.